Здравейте, днес ще споделя всичко, което трябва да знаете за ARTHROLIX Active, преди да вземете решение да го купите. Освен това има много важна информация, така че обърнете внимание на това, което ще кажа. Преди всичко е важно да бъдете внимателни, когато избирате къде да купите ARTHROLIX Active, тъй като онлайн се предлагат много фалшиви версии. За да гарантирам вашата безопасност, препоръчвам да купувате само от официалния уебсайт. За да ви улесня, оставих линка към официалния уебсайт в описанието на видеото. Но какво точно представлява ARTHROLIX Active? Той наистина работи и има приятен, релаксиращ аромат. При продължителна употреба и правилна техника на масаж, този продукт помага за облегчаване на мускулни болки и скуваност, умора и дискомфорт, причинени от леки травми, пренапрежение, падания или удари, като насърчава бързото възстановяване. Комбинацията от неговите компоненти осигурява аналгетични и противовъзпалителни свойства, предлагайки незабавно усещане за благополучие в засегнатата област. Ако изпитвате болка и тежест в гръбначния стълб, или старите ви скърцат при ходене, имате подуване на крайниците или ограничена подвижност, ARTHROLIX Active може да ви бъде особено полезен. Той помага за облегчаване на мускулни и ставни болки, както и за борба с умората, особено тази, свързана с хронични заболявания. За бързи резултати е важно да нанасяте гела върху засегнатите области по време на периоди на почивка. Когато се събудите, нанесете гела и починете 20 до 30 минути, докато се абсорбира напълно. Повторете този процес вечер, преди лягане, като избягвате ставане веднага след нанасенето, за да сте сигурни, че компонентите действат ефективно. ARTHROLIX Active е естествено решение, което може бързо да премахне болката, причинена от артроза и остеохондроза. Той намалява мускулните спазми и възпалението и е ефективен при лечението на тези състояния, като забавя дегенерацията на хрущелната тъкан и насърчава регенерацията на старите. Не забравяйте, че всяко тяло реагира по уникален начин, така че имайте реалистични очаквания от лечението. Използвайте продукта правилно, за да постигнете максимални резултати. Много потребители съобщават за значителни подобрения с употребата на ARTHROLIX Active, но резултатите може да варират от човек на човек. Също така бих искал да отбележа, че ARTHROLIX Active в момента е с 50% отстъпка. Не пропускайте тази възможност и направете поръчката си преди края на промоцията. Не позволявайте тези проблеми да се влошат. Надявам се, че този кратък преглед е бил полезен. Ако имате въпроси или вече сте използвали ARTHROLIX Active, не се колебайте да оставите коментар. Приятен ден!